Тази вечер в емисията Вести ще видите Първан Дангов с нови въпроси към общинското ръководство в Дупница. 62-годишна дупничанка даде 2000 лева и 70 грама злато на телефонни измамници. Започна освежаването на пътната маркировка в Съпарева баня. Честит празник на всички деца! Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Първан Дангов с нови въпроси, този път касаещи заместник-кмета на община Дупница Крум Милев. Въпросите са по-скоро питане към заместник-председателя на ГЕРБ Цветан Цветанов. Следват и подробностите по темата. Месец след първата пресконференция още никой не е дал смислен отговор на въпросите, които задавам. Затова сега ги задавам към Цветан Цветанов и ако има политическо мъжество и е заинтересован структурата на ГЕРБ в Дупница да бъде реално в политиката, нека поне прочете това, което ще го питам. Това заяви Първан Дангов на нова пресконференция. Дангов пита, вярно ли е, че в качеството си на заместник кмет Крум Милев, заедно с Емил Гущеров са получили 250 000 лева, когато се е строила автомагистрала Струма да озеленят отсечката от магистралата между Долна Диканя и Дупница. Усвоили са едни пари през фирма Вие. Периода, в който е станало това, е по време на управлението на Атанас Диманков като шеф на горското. Връзката е, че господин Диманков събира посадъчен материал от всички горски стопанства с разсадници на територията на Югозападното държавно горско предприятие и подпомага тази дейност на Гущеров и Милев, коментира Дангов, като допълни, че по това време Емил Гущеров е народен представител. Дангов пита още дали е вярно, че тъщата на Милев, която е санитарка в общинската болница, е собственичка на къща в село Бистрица на стойност 300 000 лева, в която Милев живее. Ако е вярно, нека Крум Милев да го декларира като доход, да си и данъците, а не да се крие за тъщата си, коментира Дангов. Освен това, Шурия му работи като парнаджия в Юндома. Не е ли сложил свои роднини на общинска хранилка, пита още екс-кмета. Той поиска Милев да си покаже дипломата за средно образование. Вярно ли е, господин Цветанов, въпросите са ми към вас, че дипломата на господин Крум Стойчев Милев от средното образование в Штанци в Дупница е благодарение на един варел олио, дарен от бащата на господин Милев, Стойчо Крумов Милев, защото имал по всичко двойки. Някой ще каже, този въпрос е дребно заяждане, този въпрос защо сега. И аз призовавам господин Милев да си покаже дипломата от средно образование и аз ще покажа моята от средно образование. Защото много лесно се купуват дипломи за висше образование. Важното е средното. Екс-кмета задава към Цветано въпроси дали Крум Милев е заплашвал полицай, за да си мълчи за инцидент с Емил Гущеров в спортната зала със съдия Тошко Стоянов. Не са ли, господин Цветанов, вашите лидери на ГЕРБ в Дупница мутри по заместване? Ако определението мутра може да важи, т.е. важеше за някои, които са бегалци от правосъдието и днес ги търсят с червени бюлетини, то със същото определение ще нарека днес и Крум Милев и Емил Гущеров. Онези обаче бяха умни, обучени. Тези са тъпи. Тъпи са и в политиката, тъпи са и в управлението и не компрометират ли партията, ГЕРБ говоря, лично Цветан Цветанов, лично Бойко Борисов. Първан Дангов продължи с въпросите към Цветанов и питането дали е вярно, че Крум Милев е събирачен на пари за ГЕРБ. Получавал ли е по 5000 лева рушвет от всеки, който искал да бъде настанен в новите общински жилища на терена на бившето поделение? Крум Милев ли е лицето с пачките? Практика ли е това в ГЕРБ? Вярно ли е, че фирмите, които работят по санирането на блоковете в ЖК Бистрица, са принудени да работят улуци на цена от 300 лева на линейен метър, да получават по 12 лева? Разликата отива ли при Крум Милев и пълни ли партийната каса? Вярно ли е, че когато Крум Милев работеше във фирма Тоби, имаше един шумен скандал с хванати контрабандни цигари на Златарево на границата с Македония в автомобил натоварен с ябълки и така наречената тапа от няколко мастербокса с цигари, пита още Първан Дангов. Каква е цената на потулването на скандала? И беше ли автомобила каран от бащата на Красимир Оков? Дано да е жив и здрав човека. И защо за едни може и да се прилага правосъдието,
с цялата строгост на закона, а за лидерите на ГЕРБ по места не може. Тя ги пазим, защото са ни удобни. Само, че в политиката не става само с ядене, трябва да имат и акъл. Тези очевидно нямат. Затова моята молба в качеството ми на кмет в мандата 2003-2007 година към господин Цветанов е да ги отзове. За да има ГЕРБ някакво лице в Дупница. Говоря за чисто лице. Сега има ли... Към новините от полицията, поредна телефонна измама е регистрирана в Дупница. 62-годишна дупничанка се раздели с 2000 лева и златни накити. Тя повярвала на лъжите по телефона, че помага на служителите на полицията. 62-годишна дупничанка попадна в капана на телефонни измамници, като им предаде сума в размер на 2000 лева и около 70 грама златни накити. Тя повярвала на лъжите по телефона, че и се обажда служител на полицията, който я помолил да му окаже съдействие. Заблудената жена изпълнила указанията, събрала всичките си спестени пари и ценности и ги предава на измамниците. Те я заблудили, че по този начин ще бъде разкрито престъпление, чието извършители ще бъдат установени и съдържани, а парите й ще бъдат върнати обратно. Измамената дупничанка чакала повече от 6 часа някой да й се обади и да й върне спестяванията. След като никой не я потърсил, разбрава, че е измамена. Едва тогава уведомила полицията, но вече било твърде късно. По случай образувано досъдебно производство в РПУ Дупница за по-малко от месец, това е трети случай на телефонна измама в Дупница и региона. От полицията предупреждават да не давате пари след каквито и да било уговорки по телефона, независимо от това кой ви се обажда и за какъв се представя. Другиран водач на мотоциклет без книжка и без регистрационен номер на мотора се опита да избяга на служителите на полицията в Дупница. След кратко преследване е задържан от служителите на реда в местността Дренски Рит. Пътни полицаи от Дупница са задържали 38-годишен мотоциклетист от града. В ранния следобед, движейки се по улица Княз Борис с мотоциклет Honda, той не се починил на подаден сигнал с стоп-палка да спре за проверка и направи опит да избяга. След кратко преследване е задържан извън града в местността Дренски Рит над Дупница. Служителите установили, че мотоциклетът не е регистриран по законовия ред, водачът е без шофьорска книжка и управлява след употреба на наркотични вещества. Той е известен на полицията с множество противозаконни деяния, за които е осъждан. По случая е започнато досъдебно производство в полицейското управление в Дупница. В районен съд за пореден път пък ще му бъде потърсена административно-наказателна отговорност. Към останалите теми в емисията, процедура за ремонт на детска градина Дружба обяви ръководството на община Бобов дол. Прогнозната стойност на поръчката е малко над 1,5 милиона лева. Предвижда се дейностите да бъдат реализирани с европейски средства. С мащабен ремонт за над 1,5 милиона лева ще бъде цялостно обновена детската градина Дружба в Бобов дол. Това ще стане по проект, спечелен от общината. Инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. От ръководството на община Бобов дол вече обявиха обществената поръчка за избор на изпълнител на ремонтните дейности. За изпълнение на строителните дейности е изготвен технически проект по части, архитектура, конструктивно отопление, вентилация и климатизация, ВИК, електрическа инсталация, геодезия, пожарна безопасност, проект за управление на строителните отпадъци, план за безопасност и здраве, енергийна ефективност и доклад за оценка на съответствие с енергийна ефективност и подробни количествени сметки. В срок до 2 юни може да се подават оферти, а на 3-ти конкурсна комисия ще отвори предложенията на участниците в обществената поръчка. Ремонтните дейности трябва да приключат срок до началото на месец септември 2020 година. В Сапарева баня започва освежаването на хоризонталната пътна маркировка. За сега дейностите се извършват само на територията на курортния град.
В град Сапарева баня започна обновяването на хоризонталната пътна маркировка. Освежаването се извършва на възлови и натоварени кръстовища, където има пешеходни пътеки. Обновяват се маркировките за пешеходци около основното училище в града и детската градина. Около района на басейните също предстои полагане на нова боя. Дейностите се извършват преди старта на силния летен сезон в курортното градче. Обновяването се извършва по разпореждане на кмета на община Сапарева баня Калин Гелев. За селата за сега не е ясно дали и кога ще бъдат освежени пешеходните пътеки. Три семейства са подали заявления за финансиране на инвитро процедури и трите ще бъдат финансирани. Средствата бяха събрани по време на благотворителните инициативи в началото на месец април. Всички двойки подали документи за финансиране чрез средствата събрани от благотворителната кампания под надслов за повече бебета в Дупница ще получат пари за инвитро процедурите. 11 500 лева бяха събрани по време на благотворителните концерти базар и жребий и трябваше да определи печелившите три семейства. Председателя на фондация Искам бебе, дупничанката Мария Янева сподели, че е щастлива, че двойките са три и няма да се налага жребий, а всички семейства ще получат финансиране и им пожела успех. Успех в пътя, който предстои пред тези семейства, пожела и кмета Методи Чимев и председателя на общински съвет Дупница Емил Гущер, под чийто патронаж се проведе благотворителния концерт в началото на април. Спомен за Невена Коканова. На вечерието на тъжната годишнина актьори и служители на Общинска администрация Дупница поднесоха цветя на барелефа на актрисата. Обичам те. Прошепнато от глас, с очи, с мълчание. А ако ехо в теб не се събуди, отново се поспри. Не отминавай. Да те погледат остави очите, да те запомнят щедро, до насита. И после сънища да те извайват. На 3 юни се навършват 18 години от смъртта на обичаната българска актриса Невена Коканова. През 2000-та година тя напуска този свят, но никога няма да бъде забравена. Няма да бъде забравена, защото остави след себе си запомнящи се роли и образи, защото и днес гледаме лицето от екрана. Тя е Ирина, тя е Тинчето, тя е Лиза, тя е учителката Боряна Кръстева. В навечерието на тази тъжна годишнина, актьорите от Общински драматичен театър Невена Коканова и служителите от Общинска администрация почетоха паметта и със спомени, красиви думи и цветя. Емоционален, както винаги, когато говори за Невена Коканова, беше директора на театъра Слав Чопеев, който дълги години е приятел с актрисата. Венчето, всички актьори, всички в живота, Венчето, това беше любимото образче. Венче, Вено и така. Страхотно мъжко момиче, невероятно. Тръгваме да пътуваме, Вено, да карам аз. Къде ще караш, бе, стига? Сяда на волана. Преди това отиваме, носиме хляб на Шарло, защото три дена Шарланджиев мъже и не е излизал от тях. Тя му казва, пътуваме, отиваме в Берковица или еди къде си. Той вика, ще се самоубия. Качва се горе на това да скача, обаче се връща. И така беше. Вена не обръщаше внимание много на тези работи. Много се обичахме актьорите. Тогава бяхме с едни хора, дето и много обичаха Невена. Много обичаха Невена. Венчето беше една актриса с много чар, с много присъствие. И тя просто години наред изигра самата себе си. Днес основно училище Христо Ботев, село Самураново, отбеляза 140 години от създаването си, 140 години, през които стотици поколения са преминали през училищната скамейка. Както тогава, така и сега учителите изпълняват най-важната мисия да учат и възпитават децата и в същото време да се борят училището да продължи да съществува. Преди 140 години училището в село Самураново отваря врати. Създадено е веднага след освобождението на България от турско робство. Отначало се е помещавало в стара черкеска къща, построена от камък, плет и кал. Имало е само една класна стая. Дълги години децата от четирите отделения е обучавал само един учител – Димитър Чаврадаров. През 1907 година в училището е назначен и втори учител – Димитър Кръстев. В този период двамата учители обучават над 100 деца. Първата масивна сграда, предназначена за училище, е построена през 1910 година, разказа Валентина Гранчарова, начален учител в основно училище Христо Ботев в село Самураново. Тя имала само две класни стаи. Постепенно са преграждали коридор, пригодили са канцеларията, но когато децата са станали вече над 100,
е започнал строежа на тази сграда, в която сме в момента. Тя е открита 1934 година на 21 октомври. Строителството било мащабно за тогава. Хората са давали доброволен труд. Оценяват я по данни на Иван Хаджийски на 1,5 милиона тогава. Тази сграда се оказала недостатъчна за големия брой деца и през 1985-та започва да се изгражда пристройката на училището, която е открита на 15 септември 2000-та година. Училището преминава през много етапи на развитие за тези 140 години, но и тогава и сега изпълнява най-важната мисия – да учи и възпитава децата. Тази година в учебното заведение се обучават 100 ученици. Във време, когато училищата по селата стават все по-малко, ние сме горди, че ще отбележим 140 години образователна дейност в селото, обясни още Валентина Гранчарова. Трудно е, но за нас това е гордост. Това ни прави отговорни пред труда на толкова хора. За да мога аз сега да застана пред вас, преди мене са минали от тук стотици колеги, учители. Много от тях са започнали своята учителска кариера тук, след това се преместили на друго място. Така че аз го осъзнавам всичко това и ние се отнасяме много отговорно към нашата задача. Надяваме се и правим всичко възможно, борим се училището да бъде запазено. Хубаво е, материалната база е добра, чисто е. Има деца като за село, мисля, че толкова. Тясната връзка и сплутеността между учениците, родителите и учителския колектив имат много важна роля за хармоничната атмосфера в училището. Работата по различни проекти, извънкласните дейности, които се организират, всичко това дава положителен резултат и изгражда колективи, заключи Валентина Гранчарова. С голям концерт в залата на Общински драматичен театър Невена Коканова в Дупница беше отбелязана годишнината на училището в Самураново. Бивши настоящи ученици се включиха със свои изпълнения. С съжаление обаче беше отчетен факта, че празника не се проведе в Самураново заради липсата на помещение. С химна на Република България и изнасяне на училищното знаме започна концерта на основно училище Христо Ботев в село Самураново. За дългогодишната му работа като директор на училището, Георги Станков получи от Регионалното управление по образованието почетен плакет. Тази година дългогодишният директор се пенсионира и това е неговата последна година на поста. В речта си той поздрави всички учители, деца и родители. Със съжаление, председателя на училищното настоятелство Любка Георгиева отбеляза, че мястото на този празник е в село Самураново, а не в салона на театъра. Училището не разполага с толкова голям салон, а салона, който се намира до сградата на учебното заведение, не може да се използва от съображения за сигурност. Георгиева изрази надежда следващия празник да бъде в селото, за да може всички жители и гости да усетят този ден и като свой празник. Децата и учителите, разбира се, се бяха постарали, дори и далеч от училището, програмата да бъде богата и разнообразна, за да покажат пред публиката всичко, върху което са работили през годината. По време на празника бяха наградени децата, които са спечелили различни награди пред отминаващата учебна година. В края на програмата възпитаниците на учебното заведение представиха драматизацията «Женско царство» по Стеле Костов. Ученици от основно училище Евлоий Георгиев подредиха изложба в зала Околийска къща в Дупница. Поводът е 120-та годишнина от създаването на учебното заведение. Детските рисунки ще останат подредени в залата до 7 юни. Честит празник на всички деца! В деня на детето ученици от основно училище Влоги Георгиев украсиха стените на изложбена зала Околийска къща с детски рисунки, правени в часовете по изобразително изкуство. Повода за изложбата е 120-та годишнина от създаването на училището. Така не само родителите, но и всички останали дупничани могат да видят мечтите и въображението на децата, показани чрез техните рисунки. Учениците работят под ръководството на учителя по изобразително изкуство Румен Георгиев. Едни много талантливи деца с много въображение, много хъс за работа. Сега, наша задача е, разбира се, да ги подкрепяме, ако може да ги научим на нещо, което ние сме научили вече, пък от нашите учители. И само може да им се радваме и да им стискаме палци след това, да се
превърнат, действително да се развият в тази посока, тези, които имат желание, разбира се. Втора година по проект «Твоя част» децата изработват и скулптури от подръчни материали. Трябва само въображение, сподели Георгиев. Тая година се концентрирахме върху тези произведения. Миналата година направихме опит с едно, много им хареса на децата и затова решихме тази година малко повече да поработим. Много фантазия, въображение от децата да съберат тези отпадъчни материали. Това са капачки, шишета предимно и се събират се заедно, лепат се с силиконови лепила и след това се облепят отгоре папие-маше техниката, за да могат да се отцветят. Изложбата ще остане до 7 юни. На 6 юни е големия концерт на основно училище Влоги Георгиев, посветен отново на юбилея на учебното заведение. И в края на емисията завършваме с кадри от най-усмихнатия детски празник 1 юни, Денят на детето. Около фонтаните на площад Свобода в Дупница децата празнуваха заедно с усмивки, песни и танци. Вълшебният празник беше организиран от Община Дупница. Двата центъра за обществена подкрепа се включиха чрез една национална кампания, която се провежда за поредна година в страната «Аз съм българче». Всички деца получиха свитък със стихотворението «Аз съм българче». В програмата със свои изпълнения се включиха изпълнителите от вокално студио Art Pop. В края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни, а след това останете и със спортните новини. Събота ще бъде предимно слънчево. В следобедните часове над планинските райони ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и на отделни места ще има краткотрайни валежи от дъжд и гръмотевични бури. Ще духа слаб до умерен вятър от изток и югоизток. Минималните температури ще бъдат между 11 и 16 градуса, а максималните между 30 и 35 градуса. В неделя до обяд ще преобладава слънчево време, около и след обяд на много места ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури, максималните температури слабо ще се понижат. В понеделник и вторник, главно над западната част от страната, ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури, максималните температури ще бъдат между 27 и 32 градуса. Германия се парява Ваня гостува на Пирин Гоце Делчев в последния кръг на югозападната трета лига. Двубоя се превръща в матч на сезона и за двата тима, тъй като този, който победи, остава в групата, а другия ще изпадне. Евентуален равен резултат удовлетворява отбора на гостите от Сапарева Баня. Затова домакините ще хвърлят всички усилия, за да спечелят матча. На същата вълна обаче и отбора на Германия, който ще пътува до Гоце Делчев за пълен успех. Именно затова срещата се очертава да бъде изключително оспорвана в матча за спасяване и за двата отбора. Затова от футболната централа назначиха за двубоя в Гоце Делчев елитен рефер. Опитният Николай Йорданов ще ръководи двубоя в събота между отборите на Пирин Гоце Делчев и Германия. За отбора на Германия матча пропуска Юлий Аргиров, който получи червен картон преди седмица в матча срещу Самоков, заради което е лишен от спортно състезателни права от една среща. Двубоя между двата отбора е в събота на 2 юни от 18 часа. Марек приема Чавдар Етрополе в последния кръг на югозападната трета лига. Двубоя и за двата тима е без никакво значение, тъй като дупничани и етрополци си подсигуриха участие и през следващия спортно-състезателен сезон в югозападната трета лига. И двата отбора излизат на стадион Бончук, за да защитят клубните си цветове. Двубоя за гостите пропуска Михаил Михайлов, който има в своя актив 13 жълти картона, заради което е лишен от състезателни права за 3 срещи. За отбора на Марек няма наказани състезатели. Дубличани излизат за трите точки, за да завършат с победа първенството в югозападната трета лига. Двубоя между Марек и Чавдар Етрополе е в събота от 18 часа на стадион Бончук в Дупница. Go!
Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурният екип приятна и спокойна вечер!